10 години никакъв алкохол не вземам. А ви? Всеки ден пия сутрин и обед. Аз и вечер. И вечер. Сутрин. Защо? Пи ми се. Хубаво ми става, като си пина. Ами не смятате ли, че това ще пречи на семейния бюджет да давате пари за алкохол? А, парите за алкохол ги давам на един път. Правя си ракия с винцето, като си взема гроздето и сега 60 кила ракия и ще пия. А ви? Аз съм същия. Е, тези пари, които ги давате за алкохол, не може ли да ги давате за семейство? Моя алкохол е по-ефтин от кафето. Кафето е по-скъп. Моя алкохол е по-ефтин ракията, отколкото кафето. Какъв алкохол пиете? Каквото сваря, всичкото го пие. Що ме муфта? Благодаря ти ми ви. Ами аз си правя ракия, правя вино и не пия. Защо? Защото взимам 855 лева пенсия и не ми стига. не пия. Жената пие, но аз не пия. Добре, благодаря. И съм и Личко, докторката ми вика, бай Желязко, много си здрав. А пък 30 години съм работил в каучковата фабрика. 20 чувала днеска на ден сажди, аз трябва да ги сложа в каучка. И един път като отиде в клозета и като пръднах, стената я направих черна. Thank you.